което всеки един от нас като родител или пък като учител пропуска да направи с учениците си или с детето си, което е първокласник. Включително и аз не го направих първата седмица, но се сетих за него и го направих втората седмица. Кое е това толкова важно нещо, което може да попречи на един ученик да иска да се развива и да научава повече за предмета, който учи? Ами първото и най-важното нещо е да разбере какво означава този предмет. Всеки ден първокласниците, и не само първокласниците, може да се случи на дете в четвърти клас, да не знае какво означава предмета, който учи. Например, математика. Сигурна съм, че повечето първокласници още от първите дни чуват математика, родинознание, български език, технологии, предприемачество, изобразително изкуство. И ако попиташ първокласника какво означава, той не знае. Наистина не знаят какво означават тези предмети, но ги чуват постоянно, всеки ден, по няколко пъти на ден. Така че минимума, който можем да направим ние като родители, е да им помогнем да разберат какво означават тези предмети. Например, математика, това е наука, която изучава числа, пространства, количества. Но ако детето не знае какво означава наука, взимате един речник, търсите тази думичка и му обяснявате така, че наистина да я разбере. Ако не знае какво означава пространства, обяснявате какво означава това и след това то трябва да разбере цялото значение на тази дума математика. Понеже я чува постоянно, е доста действа срещу детето да чува нещо, което не знае какво означава. Да, може би има обща представа, защото пишат плюс, минус, равно, числа и така нататък, започват да смятат. Но идеята е да знае наистина какво означава и защо му е полезно това да го знае, защо трябва да го учи. И ако можете да му помогнете на детето да намери причината защо, да дойде от него, как може да му е полезно, да се опитате да му покажете различни ситуации, в които ако не знае математика, какво може да се случи. Ако знае математика, какво може да се случи и колко по-добре би било за него. Но за да разбере това, то първо трябва да знае какво означава математика. Същото е с технология и предприемачество. Сигурна съм, че първокласник не знае какво е предприемачество. Можете да започнете от думата предприемам. Какво означава тази дума? Не си мислете, че детето знае какво значи предприемам. Обяснете му, че това означава започвам нещо, само опитвам и така стигнете до думата предприемачество. Също технологии. Какво означава тази дума? Защо има технологии и предприемачество? С какво ще му помогне това? Така че това са неща, думи, които точно всеки ден не знае какво означават. И най-малкото, което може да направим за тях е да им помогнем да видят значението на тези предмети, които изучават в училище